Клампа 200. Здравейте, уважаеми зрители, и добър вечер на нашите гости в студиото. Браво! Добър вечер. Вие сте с предаването, което може да ви направи потенциални висшисти. Скоро невероятната награда на стойност интеграл от Хикс де Хикс при Хикс равно на 0 лева може да бъде ваша. Само ако пратите кратък SMS с текст преразказ на потигото от Иван Вазов на номер 05888. И днес късмета ще пробва Хури като Гредо. Здравейте! Добър вечер на нашите зрители. Да пропуснем формалностите, вие печелите 2000 лева, нека да ги вкараме. Как се чувствате? Чувствам се много добре. Невероятно. Като човек спечели от 2000 лева. Как решите да участвате в нашето предаване? Всичко стана спонтанно, на късмет. И изпратих само един SMS и се отзвах точно тук. Искате ли да поздравите някой? Искам да поздравя цяла България и им пожелавам многолетието на орлите, здравената на скалите и на всички икономисти парите. Също искам да поздравя и обичайните заподозрени, БРЖ-то, ЕОН, сценариста. Ето виждате, уважаеми зрители, всеки от вас може да бъде на негово място и да спечели тази награда. Това беше всичко от нас. Лека вечер и довиждане до скоро.